лицо, смоля! Прасета! Здравейте, добре дошли на острова на птиците. Аз съм Рет и все още съм герой. А за войната с прасетата... Сега ще щиме, Валдо! Тя така и не приключи. Глупави птици! Изглежда, птиците и прасетата ще са врагове за винаги. Здрасти! Дойдох с мир! Рет, знам, че имахме недоразумения, но открихме, че има и трети остров. Активирай оръжието! Те искат да унищожат всички! А сега най-страшното. Този път ще се наложи да работим заедно. Май тапиш ли се? Тази година. Вие бяхте подбрани, защото сте най-добрите. От наличните. Трябва да сме подготвени. Това искаше да каже асистентът. Асистент? Ти си асистент! Ясно. Няма план. Враговете. Екип Бекон! Как? Сериозно? Ще станат съюзници. Добре, момчета, да действаме. Това ли е елитният екип, за който работих денонощно? Защо ли не съм шокиран? Angry Birds Filmът 2 от Александра Филс.